Аз съм в това ретро барок в апартамент Ушано. Как се случи цялото ни пътуване? Реално Дидо ми се обади и ми каза, че ще взима ID3 от Porsche. И аз го питах. Има покани всъщност да отидем на Балкан някъде. Аз му казах, брат, дай да ходим направо към морето. В смисъл, това е брутално. Ще е супер якото пътешествие изцяло на ток в държава, в която няма зареждачки. Да стигнем ние до морето с кола, която не може да стигне до морето тук, така в смисъл, ние трябва да спрем да заредим задължително на Пловдив, както и направихме. Също така бяхме планували да заредим на едно друго място, където всъщност нямаше ток. Но да, аз звънах веднага, когато ми изкочи една така идея, много набързо цялото пътуване ми са, така някак си ми са завъртял главата и звънах на Sony, им казах, че ми трябва SMC. Те ми казаха, за жал, че го нямат. Което е жалостно, но успяха и в момента имаме A7C, понеже идеята ми за това, което искам да снимам, е насочено към хората, които обичат да пътуват. И реално ще направим едно такова мини рекламка. Така е много реклама, много силно казано, но ще е забавно готино видео как се пътува с тая камера и колко е лесно, нали, да си пътуваш с нея, да си снимаш с нея. И така, в общи линии се озовахме в море и така. Вънка времето за жалост е някакво гадно, ние се надяхме на слънчево време. Също аз се надявам на променливо време, искам да пече слънце, да има облаци, да вали, да гърми, да трещи. В смисъл искам да е супер различно времето, за да може всякато излезем да снимаме, да е някакво приключенско смисъл, такъв да обикараме, да не знаем, да не завали дъжда някъде. И някакви такива неща, в смисъл да е диво някакво, лудо. И така. Да ви покажа какво е. Ето така. Чакай. Това ще е отвратително шумно в момента, защото духа много вятър. Обаче сме тук в Несебър, както се вижда. И си штракаме и си правим някакви неща, обаче времето е доста гадно. Не знам въобще какво е това момче ме снима. Аз не съм подписал права той да може. И така. Ще ми интересно да видя и аз так изглежда наистина. Готин, ето. Виждаш ли се? Може да се видиш само защото снимаме с A7C, което има флип. Как да стане с това? Флип аут скрин. Как да стане? Еми няма как. Е така нагоре, трябва да го счупа и да го изкарам с един кабел. Затова си купувате A7C повече. Гей, какво заключва? Не мога да се качим. Изсъхна ли седалката, момче? Сядам. Да сядам, преди ли? Тук е мокро, ама тук е добре да ти кажа. Мен не ми пречи, аз. Проблеми немам. Опа, то. Чакай, фемили. Фемили трип. Къде? А, че се съдържи? Ще държи те, Соня. Сонята, защото сме... Чакай! Аз мисля, че се качи, бе, брат. Тръгна. Виж, аз за това бавно тръгвам. Тръгна, бе. Аз за това бавно тръгвам. Чая си свой мокер. Ами давай, много жене ще изтървам. Сега, има заради... Тон, тон, тон. Шофьорския плаш е як плаш. Точно под тебе трябва да е някакси. То няма парки. Нещо
няма, защото той зарежда в момента. Плюс Саша ни 11 киловатта. Това е проблем. Значи, двама души не мога да зарежда добре на 50 киловатта. Да, въобще. На Kaufland. Кажи, укъртително е, бе. Дали, бе? Дали, бе? Тук в Бургас снимаме нещо. Снимаме, да, нещо на морето, но някъде там. Това направо ни зарежда, маняк. Голям проблем. Щехме да ходим на шофьорския плаж, обаче има една Тесла тук, където ни предсака зареждането и за жалост няма да можеш днес да отидем. Но това е положението и няма какво да се направи по въпроса за жалост. Как тока го крадете? Плюс минус, плюс минус и крадеш тока. Открадват го. Ние си взимаме, не крадем. Закачаш кабела на две кабела. Плюс и минус, крадеш тока. На чашката не тромена, вързваш и крадеш тока. Има време. 22 кВт часа е уж, което е окей. Действително, не имаме много опции, така че те са момчета, мъдрат плана за действие. Те са момчета. Обаче план няма, затова най-вероятно нищо няма да правим. Ще снимаме тук в Бургас и ще дойдем после да издърдим на фаст чарджинга. Не е най-приятното нещо да искаш да отидеш някъде и да не можеш, защото нямаш ток. Но пък 0 лева. 0 лева. До тук, до момента сме изхарчили за пътуването, което е много яко, което е супер яко. До тук пак пише нещо, че е грешка, приятели. Да, не е available тази функция, както всяка една друга функция в тази кола. И в тази, и тази функция и тя не е available. Ама ето, там свети зелено, значи се зареждаме. Това, че се зареждаме мега бавно. Реално, ако се чарджаме на тая бавната зареждачка, някъде към 11:30 вечерта ще имаме ток, което, нали, нас не устройва. Виж, тая камера, тая кола въобще не е влогърска. Не, изобщо ти някъде го оставиш това апарата. Някъде си оставиш апарата, дори да измислиш някаква схема да го оставиш, има един дисплей, който ще пречи на камерата. Ей, какво хубаво ми стана, тей! Ей, ми да. Тези планети. Бях точно там нарисувани, където беше Република България. Много бързо за това. Аз заплеснах по този фар, не искам да ти да не го има. Те бяха пла. А ти от нов е бил така. Чисто нов. Се виждат никакви лога и марки. Приключихме снимачния ден пред няколко часа. В общи линии съм доволен от последните 10-15 минути от снимките днеска. Пообиколихме доста, бяхме в Несебър, после в Бургас, опитахме на една зареждачка, обаче там имаше една тъпа Тесла, както сте видяли. След това отидехме на морска гара, там опитахме на зареждачката, обаче с кабела, който са ни дали от Volkswagen, не стана зареждането ни. Ние така или иначе се бяхме отказали да ходим на шофьорския плаж, понеже беше станало доста късно. И така, реално
Аз съм доволен от последните 20 минути от снимачния ден. Утре се надявам, въпреки че го дават времето, пак да е същото, се надявам да е малко по-различно, поне да има някакъв характер време, защото днес беше супер равно, реално снимаме и беше някакво стоиш и си, what the fuck, смисъл, ебати яките кадри би трябвало да се получават, пък то времето е такова, че реално не се получават яки кадри. И в общи линии, да, е такива тъмно дилеми, доста напрегнато ми беше, защото все пак сме взели тази кола да я снимаме. Аз съм взел Sony-то, за да снимам една идея, една концепция, дето имам в главата си. И нали хората разчитат на това ние да направим нещо готино. И така, в общи линии, ти и то. Аз пия Jägera. И сега да побачкам, за да мога утре да стане рано и започнем да действаме.